Хей, аз съм Айо. И с този клип ще започна кратка серия, в която ще ви представя какво правим в Сдружение Бъдещето сега. Първо ще започна с един от по-завършените ни проекти Hey People. Повечето хора, които ни следват, вече са запознати с проекта, защото много често правим семинари и workshop по него. Всъщност, целта на проекта е да отворим дискусия за това колко всъщност са вредни стереотипите за пола на кариерното развитие на младите хора. Особено това, че те се разпространяват и засилват още повече онлайн. Всички сме чували как жена монтьор, мъж фризьор автоматично лепват някакви названия и стереотипи на самия човек. Или това, че този пол не може да върши тази работа. За жалост, тези стереотипи все още съществуват, макар някои от нас да познават или да виждат хора, които чупят тези стереотипи. За това искаме да продължим да информираме хора. В допълнение на сайта на проекта може да намерите още много полезни материали, един от които Dear Future Manager, интерактивен въпросник, с който може да откриеш своята професия на бъдещето и да напишеш своето мотивационно писмо. Можете да посетите сайта на hey-people.eu, за да ги разгледате и да откриете най-полезното за вас.